Благодарение на новата клиника в София, можете да се лекувате само за 5 дни в Турция с технологията. Можете да се възползвате от опита на турските лекари или да се лекувате в собствената си страна. С помощта на нашата система за видеопреглед, можете да извършите голяма част от лечението си в София. Докторите ни в България и Турция се събират за първото ви прегледване. Вашият лекар в Турция ще състави план за лечение, започвайки го без да отидете в Турция. Така че вместо 21 дни, вие трябва да дойдете само за 5 дни в Истанбул за събиране на яйца и трансфер на ембриони.